Здравейте, аз съм Емили и сега ще разберем какво е мнението на българите за ромите в България. Господине, може само да ви попитаме нещо? Ами... Те са хора. Какво да мисля? Какво ми е мнението? Не знам нищо. Ами нямам конкретно мнение. Не знам. Нямам много добро мнение за ромите. Не съм много добронамерен към ромите. Еми не точно. Нищо особено. Не знам ли. Не по тази тема, моля. Мисля, че не трябва да са тук. Хора като хора. Просто не обичат да се учат, да се мият. О, много сложен въпрос. Какво да мисля? Аз също съм роми и определено мисля, че това е приоритет на България да ги има, защото в много случаи те създават бита и колорита на България и българите би трябвало сами по себе си да намерят своето място в България, защото ромите в България не търсят чуждите страни и определено искат да останат в България.